Атеистическите, материалистическите и други антирелигиозни силови центрове водят една невиждана досега борба срещу религиозния морал. Те работят систематично из целия свят, за да отклонят хората от Божия път, да ги накарат да отрекат Божието съществуване и единственост и да премахнат религиозния морал. Интересното тук е, че те твърдят, че следват една научна система, която съдържа всички отговори. Дарвинизма. Тази система обаче единствено въвлича хората към атеизма, като ги насърчава да отрекат съществуването на Бог и сътворението. Те изобразяват света като арена, на която само най-силните оцеляват и се стремят да отдалечат хората от религиозния морал, като по този начин ги превръщат в егоистични и безмилостни същества. Известният атеист-еволюционист професор Ричард Докинс обобщава мисията на еволюционната теория така. Преди Дарвин не беше възможно да си атеист от научна гледна точка, но Дарвин ни представи тази възможност. В действителност обаче еволюционната теория не им е предоставила тази възможност, защото тя е в ярко противоречие с съвременните научни открития. Множество науки, например палеонтология, биохимия, генетика, сравнителна анатомия и биофизика, доказват, че възникването на живота не може да бъде обяснено посредством природните процеси и естествения подбор, както еволюционистите твърдят. С една дума, еволюцията бива защитавана не в името на науката, а въпреки науката. Водещите позиции, притежаващи сила в научния свят и медиите, обаче са заети от хора, които продължават да твърдят, че еволюционната теория е безусловна истина. Стремейки се с цената на всичко да запазят жива тази теория, те ни най-малко не се притесняват от това да укриват или изкривяват научните открития, които я опровергават, или да подценяват или пренебрегват откритията, които показват нейната неверност, или учените, които я критикуват. Всички хора, които вярват в Бог, трябва да обединят сили, за да се противопоставят и най-после да отхвърлят диктаторското управление на дарвинизма над света, на науката и мисълта. Следователно, елате нека се обединим, нека използваме научните и технологически средства на 21 век, за да покажем на света, че дарвинизмът не е нищо друго, освен една измама и че истинският източник на живота е сътворението.